Така, здравейте YouTube, днес ще играем на изгубената истина от тези сервера. Тук има някакво събитие, не знам точно за какво е, но се надявам да е нещо интересно. Нещо, къщи ще има някаква награда, някакво животно, но не съм сигурен, не знам. Направо да започнем първо с квестовете тук. Виждаш някъде някакви лесни квестове, сега първо от начало. Нищо подобно. Направо и кемберон тръгване напред към... гледах в тези сервера, но ще можа да намеря. Някакъв беше споделил там някакви снимки на хайдуци, на някакви... Мисля, че и вампира ще го има, не съм сигурен. Мале, аз тогава го играх с предишния ми, с война ми в играта. Мисля, че бях тук 27 левел. Да тръгваме. Чувам нещо. Звуковите нещо не са наред. И сега бабълговите, да. Мога да косвам се, значи. Ти нещо... Та е малко живот, не е само броня. Аз мисля, че тук доста пада, обаче такова кин, такива. Аз искам много да ми даде сега юмрука. Право да делим юмрука. Не знам просто какво ще правя. И какъв е τόσο е? Този басилен, не? Защото май му се сражавам с него. Гъщов е. Го газа. Шампион, дварф. Дварф, гънър. Басилен. Те името да го бяха някакъв минен шампион на черния... на черните джуджета. Да, бе, то тук нали имаш джуджета, бе, да, аз викам какви са тези, които джуджета, какви са тези такова. Миналия път не беше такова, мисля, че тук беше едно джудже, мисля, че миналия път беше тук. Мисля, че от него събираха някакви части, после се правеше нещо. Хикс, бутуши. Чакай, моите бутуши какви са? Дай ги видим. Тези две живота. Не, моите са по-добре. Не, чакай, 5 живота. Да ти кажа, мисля, че 5 живота, дето нищо не е. По-добре направо. Да, да имаш някакви такива, май нищо не ти дава, ама си като ги убиш, май ти даваха нещо. Дай, мре, скърница примес. Това нещо, за какво се правиш между другото? Аз съм забрал направо тоталната си игра, тотално. Мисля, че нещо се правяха и се получаваш нещо. Не съм сигурен. Май се даваха на нещо, се даваха там. И даваха там, имаш... Спомням си, че имаш някакви съндъци. И от съндъци... дет се правише една вихрушка, аз я имам на война. Чисто скърнит, да ти кажа. То са ивент. Кой чакай, ама мисля, че ако имаш и сенца, ще е по-добре. Не е сенца, но не е с кристали. Чакай, аз съм тук един отивам. Легендарно оборудване. Дясна ръка на малкия пазач. Ти тук, кой ли пазач ще не мога да разбера? Какъв пазач? Аз той го имам май, бе. Обитации. Как мога такова нещо да пускат само еднакви работи. Ама той добричко. Той добре тук. Червени топки за жонглиране. Така е мишок. Трол. Мишок, като да не казваш. Гледай. Бах, тос. Мале, викам, даже ми легендарно нещо това, коя големи да.
6 живот. И то еднакви е, само че моето 3 пъти по-добро. А дайте с... Ой, добре. Марко, е тука. Да ебате с Марко, да еба. Абе, ти нямаш си друга работа, им чува. Ще да ме дали. Йо, притесняваш. Цак, цак, цак. Айде. Айде. Доколкото се сещам, мисля, че имаше някакво място. Абе, ще еба за гъза. Сега пак ще еба. Стига, само такива люди, само почват вероятно я горски щеш да ме изпеча, бе, момчета. Че ще се отворя някой такова. Ще ме направя аз. Той горски разбира горски. Аз трябва да питам бейнки са. Как са пържи. Той воен не разбира, той е воен само мачка, животно, мачкай, животно. Сега тук какво ще има? Сега тук ще има някакъв сърстен геройст, ромпетист, няма никой. Ти ли, мишка, няма много да ми го лапнеш, мишка. Висавай, не можем да коснеш, ей, мишок. Сега тук пак ако е такова, маме са ти. Страува са. Дай ми още една. Мога да вляза, ама втори клип се надявам да няма. Съжалявам. Нищо не разбирам от това, забравя съм го, че съм болен. Изглежда, какво ми дава по две, бе, баги? Канекико. Ще трябва да карам ги трепали, не си познали. Не. Май миналата, като бях с война, ми даде у нас секирка където е. Дето за горски където е у нас яката, но якото... Якия лакония за горски, пък на мен за война ми я даде. Аз се ступих, защото ми хареса моето нещо много повече чичи. Ама съм виждам ги само, да играят. Да ви кажа тук много, ако имате някакъв горски, някъде около 25 лева, 27 левел, идвайте тук на ивента към дойде. Маля, викам се били коста. Така, маля, тук имаше някакъв дете ти стреляш преди, сега тук май го няма. То ли беше? Май мисля, че такъв беше. Не се сещам. Ще я първо да убия този. Ти много ли бия? Не е нищо. Гадиличка? Сега ще май бие. Аз майката. Поправи той нещо, Какве тосо, аз сага мисенцата. Няма мисенца. Имаме. Дали срам, аз малко срам, Секс. Како е, човек? Бахки, бе. Баха майката на този. Да ебав газа. Аз влагах повече гледо, майка ти да ева. Мой ми лапнеше. Чакай така бегна, защото може да пусне пак някакво сметничка отгоре. Виж го пак ли то спуска, бе? И то само ма ще видяваме тук. Аре, бе, шок. Нов едно, ела тука, мишка. Нов едно няма шанс, гледай го пак сега ще ми пусна този. Аз и нов едно не моля ми играеш, тайба. Кирки.
Кой ми се ти скинки без риск си ги набирам? А, не, нещо друго дали май. А, ти за евента сигурно. А, не. На раменница, аз не. Уй, 200, браво, браво, браво. Ах, чакай, тук ще сме го отворили. Да, използвам есенция за по-бързо да става, защото клипа сигурно стана вече 5-10 минути, пък аз се клипчи. А да цигани много. Пах, то дългия мап да еба. Аз като с военен човек направо само още че влизам в гората и па, няма да знаят къде се има. Аз тук си спомням, че бях дигнал, кое ниво бях дигнал с военен и как бях. Защото аз как да не дигам ниво, ма викам, ай, сега ще ми на ивента хим да уж да ми взе нещо интересното, само да ме комуникат даде. Бях горски хубаво, за да се боря за лъка, ама то за едно скапано, едно братово. Искам спас негото стои братово. Чакай, че ще му да тук нещо сексово. Да еба майка, че да еба. Правим мръсоти. Оле! Идвай тук зад мене, Роби, майка, ела, шумреди. Те каза, Саймън каза, продайте са. Са продават? Апа, няма да се продават. Падате, защото ще тая матахари. Тая матахари, после не знам кой ще правим после. Слагаме драган сета и ще има само да ми го лапате. Чакай, ето тук нямам драган сет, бе. Тук ги приказвам и аз, бе. Yeah.
бе.